Здравейте, приятели! Здравейте, приятели! Как положението? Бенешля в моя канал. Аз съм Стас. Вие не го знаете, не? Не трябва да ви показваме такива неща, защото сте деца. И днес ще ви разкажа историята на моя... Това беше най-яката година! Защо това беше най-яката година? През тази година през 2018-та започна. Започнахме годината с 0 абонати. А сега са 30. Смятате ли колко много абонати е нараснало? Представете ли, ще бяха 100 000, сега сме 500. Но това беше най-яката година, не само защото започнах да стана известен, а защото плюс това е още две видеа ще има за тази година. И бам! Видеята ми изчезват. Също последвайте ме в Инстаграм, защото от януари там ще се случва главно комуникацията ни. На Станислав на английски. Но това няма значи. Ние толкова сладко мачени. Това освен, че беше най- и най-яката година. Ма, какво ли направихме? Първо, от лятото. Каналът ни беше само с 3 абоната. Да започнахме лятото. Силно вече към края бяха. Спомням си, че вече бехме на училище, кога бех станали. Септември някъде бяха 5. След това, 2 месеца по-късно станаха 10. Не съм сигурен дали бяха 2 месеца, защото още беше тупо. Не беше минали месец. По-минали. След това избухнахме след още няколко месеца. Преди половин месец бяхме 20 абоната. А сега сме някъде 30. Не си спомням, май не започнахме с 0 абоната годината. Но това беше най-яката година на YouTube канал. Значи, да, започнахме или с 1, или с 2 абоната. После започнахме да натрасваме. И качвайки клип всеки месец, беше средата на пролетта. Кога стана 1? Приятели, беше средата на пролетта. Още бехме излезнали ваканция, но се сещам кога. Да. Да, и после станаха 5 грана на лятото. 10 станаха някъде след Хелоуин. И 20 станаха преди няколко и половин месец или един. И сега са 30. Много ви благодаря, хора! Много ви благодаря! Също това беше най-яката.